Започва пресконференция. И вицепрезидент на Република България. Позволете да представя присъстващите на президиума. До мен е господин Красимир Каракачанов, нашия кандидат за президент. Господин Явор Нотев, нашия кандидат за вицепрезидент. Господин Волен Сидоров, председател на политическа партия Атака. Господин Румен Янчев, председател на парламентарната група на Народен съюз. Господин Ангел Джамбаски, евродепутат. И до мен е Мария Цветкова, нашия чаровен кандидат за кмет на Младост. Вече са представени първоначалните резултати от паралелните преброявания на социологическите агенции. Към настоящия момент нашата коалиция Обединени патриоти, НФСБ, Атака, ВМРО, към която са се присъединили Народен съюз, както и уважаемите колеги, на които дължим голяма благодарност за тяхната подкрепа, от патриотични сдружения, организации, а именно Защита, За честта на пагона, Средна европейска класа, БГ Патриот. Социолозите определят трето място на нашата формация. Ние смятаме, че трябва да се изчака още известно време, може би и утрешния ден, за да се уточнят резултатите, но няма как да не споделя с вас нашето задоволство, че българският народ има вече много сериозно патриотично представителство в наше лице и нашата първа голяма победа вече е постигната. И тази победа е уникалното по мащаба си обединение на българските патриотични сили в Република България. Смятаме, че това ще положи началото на един нов политически етап, защото ние показваме, че обединението прави силата, че бъдещето е в търсенето на общото, а не това, което ни разделя. Позволете да дам думата на нашия изключително успешно представил се в цялата кампания, както и в досегашната си политическа дейност, кандидат за президент, господин Красимир Каракачанов. Уважаеми колеги, уважаеми представители на средства за масова информация, уважаеми българи, които гледат тази пресконференция, първото нещо, което искам да направя е да благодаря на тези близо 600 000 български патриоти, които гласуваха за коалиция Обединени патриоти, НФСБ, Атака, ВМРО, Народен съюз, Защита, виждам господин Захариев, председател на Защита, Организацията за честта на пагона, генерал Илиев, Средна европейска класа, БГ Патриот, господин Харалампиев са тук сред нас. Искам да благодаря на всички тези български патриоти, около 600 000 човека, казвам около, тъй като в момента все още се броят резултатите от секциите и ще ви кажа, че за пореден път патриотичните формации ще изненадат социологията и екзит пола. Мога да ви кажа за сега, че в една немалка част от секциите в Русе Обединени патриоти са първа или втора политическа сила. Определено в град Плевен втора политическа сила. Долни Дъбник втора политическа сила и така нататък може да изброим много населени места, включително в София, в една най-малка част от секциите сме първа политическа сила. Казах, ще изненадаме социолозите. Ние правим всъщност само изненади, без да влизаме в ролята на дядо Коледа. Изненадахме всички онези, които правеха прогнози до преди няколко месеца, че патриотите не могат да се обединят. Ние не дигахме шум, като левицата,
която обясняваше как се обединява, как ще се обедини, как ето обедини се и накрая се раздени, или като десните, ние водихме едни нормални човешки разговори с господин Симеон, с господин Волен Сидоров и още на 28 юли ние излядохме с обща кандидатура на коалиция Обединени патриоти. Втората изненада беше, че както предвиждаха много от наблюдателите, ние не се скарахме по време на кампанията. Те предричаха, че ще се скараме по оста Русия-антирусия. Глупави надежди на хора, които не разбират от психологията на българския патриотизъм. За български патриотизъм няма Русия или Америка, има България. Доказахме го по време на кампанията. Тази вечер, преди да дойдем тук, слушахме редица коментатори, които обясняваха, че той Каракачанов бил едно, Волен Сидоров бил второ, пък Валери Симеонов бил трето. Ето, както ни виждате, ние сме едно. Не само като коалиция, не само като добър резултат, но и като един умрук, който в бъдеще ще налага правилните решения в българската политика. Тоест, поднасяме изненада след изненада. Тази коалиция, както казахме още в началото, не е само за президентските избори. Тя продължава, защото в хода на самата кампания ние обиколихме някои места и по два пъти. Започнахме в Пазарджик и свършихме в петък в Пазарджик. Ходихме два пъти в Русе. Ходихме в много други места по два пъти. Това, което видяхме в очите на хората, беше една надежда, че наистина в България политическите формации започват да си подават ръка и да работят заедно. Повярвайте ми, тепърва ще видите какво означават Обединените патриоти, за които няма ляво, няма дясно, няма Русия, няма Америка. Има български национален интерес. По време на тази кампания, за разлика от ГЕРБ, ние не плашихме нашите членове и симпатизанти, че ако паднем от власт, някой ще ни изгони от работа. Поради проста причина, че да, ние подкрепяме това правителство, но ние нямаме хора във властта. Тоест няма кого да оплашиме, че ако ние загубиме, те ще бъдат изгонени от работа. Ние не предлагахме по-ниски цени на лекарства или на бензин, нито раздавахме кебабчета и кюфтета. Ние раздавахме една увереност на българските граждани, че има смисъл да се бориш за България. За разлика от нашите опоненти, които говоря за опонентите от ГЕРБ и от БСП, които не намериха кураж да излязат на дебат, в който дебат да чуеме мнения, сблъсък на идеи, противопоставяне, ако щете дори на личности, за да разбереме кой е най-добрия, ние играхме в един нарисуван матч предварително, в който, за съжаление, и вие медиите участвахте много усилено, а и българските политолози и социолози, които развиваха варианта, че всъщност няма смисъл от нищо останало. Решението отново ще е в сино-червената мъгла, ляво и дясно. Ние показахме, че има смисъл. И това говорихме на хората. Има смисъл, има надежда, нищо не е загубено, има алтернатива на досегашния безпринципен модел политически 25 годишен и това, и този смисъл и тази идея е българският патриотизъм. Затова искам да благодаря на онези близо 600 000 българи, които повярваха и които със сърцето си, душата си ни следваха в тази битка за България. Ние в началото казахме, това е за война за освобождението на България. Някои от нашите опоненти ни се разсърдиха, ама каква война, от кой ще ни освобождават? Ние искаме първо да освободим българския народ от догмите, че няма алтернатива. Че непременно трябва да слушаме някой голям чужденец, било от изток, било от запад, да ни казва какво да правиме със собствената си съдба и нашия живот. Искаме да освободим българина от циганската битова престъпност, която някои партии купуват и пред която си затварят очите в името на това да си пълнят урните с гласове. Искаме да освободим България от купения етнически вод. Искаме най-накрая да освободим България от игото на ДПС и няколко други турски политически партии в България. Е, видяхте резултата. Три пъти по-голям развод от ДПС. Въпреки заклинанията на новия лидер на ДПС, че националистите са нещо страшно, нещо срещу което всички системни партии трябва да се обединят, че ние сме антисистемни. Да, ние сме антисистемни. Ние искаме да разбиеме системата на тези партии, които системно 25 години докараха България до просешка тояга.
На този вот направихме каквото можахте, но битката продължава. Ние в тази кампания излязохме с определени и ясни послания. Първо, довършване на оградата. Второ, спиране на нелегалната емиграция в България. Трето, никакво трайно заселване на нелегални емигранти в България. Четвърто, а може би и първо, да, поставяме го на първо место. Дигане на пенсиите, на минималната пенсия на българските граждани. Няма как някой да търси нашето разбирателство, ако той не се съобразява с тези неща. Аз мисля да не продължавам дълго време, да дам думата и на моите колеги. Благодаря и на господин Симеонов, и на господин Сидоров. Благодаря преди всичко на моя колега Явор Нотев, с който направихме един страхотен тандем. Вие видяхте ли всъщност кои са кандидатите за вице-президент на другите кандидати, които сега се говори, че ще отидат на балотаж? Ние не ги видяхме. Нито на дебати, нито някъде да говорят пред хората. Господин Нотев е един човек, на който може да се разчита, който беше до мен през цялата кампания, с който водихме този бой, тази битка за България и с който ще продължиме заедно с моите колеги и съратници Валери Симеонов и Волен Сидоров, заедно с всички, които виждате на тази маса и не само на тази маса, заедно с всички онези 600 000 българи, които ни подкрепиха, защото битката за България продължава. Питаха ни какво ще правиме. Ние отговорихме нещо простичко. Патриотизмът умира, но не се предава. Ние продължаваме напред и повярвайте ми, скоро време България ще бъде различна. Въпреки опитите отново отляво или отдясно, от изток или от запад, да ни налагат модели за подражание. Благодаря ви за вниманието, благодаря за доверието на всички, които ни подкрепиха и най-вече пожелавам кураж на тези хора, които бяха с нас. Вашия глас не е загубен, вашите усилия не са пропиляни. Продължаваме, брата и сестри българи, в името на щастието и просперитета на целокупният български народ. Благодаря за вниманието. А сега позволете да дам думата на нашия кандидат за вице-президент, господин Явор Нотев. Благодаря, господин Симеонов. Уважаеми дами и господа, уважаеми представители на медиите, уважаеми зрители, знае, че директно се излъчва тази пресконференция и вероятно доста по-многобройни са зрителите и слушателите, които ни наблюдават в този момент. Няма как да скрия, а и няма защо, удовлетворението си от резултата, постигнат на тези избори, макар на първи тур, макар и все още междинни. Искам заради това да се обърна към всички, които ни повярваха, към всички, които може би са се опасявали от някакви свои съображения да пуснат бюлетината за кандидатите на Обединените патриотични сили. Може би не сме успели до край да ги убедим, а може би тези съображения са от друг характер. Но на всички тях, нека да кажа, нито един глас пуснат за президента Каракачанов не е изгубен. Нито един глас пуснат за Обединените патриотични сили не е изгубен, защото не сме забравили какво говорихме с вас при срещите, лице в лице, очи в очи. Не сме забравили нашите обещания. Не сме забравили ангажиментите, които поехме. Не сме забравили уговорката да се видим след изборите. Защото предизборни обиколки правят къде повече, къде по-малко всички кандидати. Ние ще се видим отново, за да можем да направим отчета и разчета над постигнатото заедно, както се готвихме за тези избори с този великолепен резултат. Обръщам се към вас отново. Започваме отлично и ще продължим по същия начин. Пътят, целите са ясни. Благодаря на всички. Успех по бъдещите пътища. Нелеки, стръмни, тежки, но с ясната цел в интерес на България. Благодаря ви.
Благодаря, господин Нотев. А сега давам думата на председателя на политическа партия Атака, господин Волен Сидеров. Уважаеми дами и господа журналисти, няма да говоря много. Знаете, че мога, но сега има нужда от дела. Страната ни, ситуацията е такава и в света, и у нас, че не са много добри нещата, има нужда от действия, има нужда от умни, разумни действия. И аз мога да кажа само като продължение и потвърждение на това, което колегите говорят, че да, ние направихме нещо добро, то беше разумно, хората го оцениха. Направихме това, което хората искаха да видят от нас. Дадохме им го, те го оцениха и ни отговориха със своя вот. Благодарим на всички тези, които се довериха. Те знаят за какво гласуват, защото нашата идеология е истинска, тя е автентична. Родолюбието, това е да обичаш семейството си, родния край, страната си и да не искаш тя да живее зле. Така че от тук нататък ще продължаваме по същия начин, разумно, отговорно, държавнически отговорно. Не трябва да се допускат в България катаклизми, които да влошат положението. Пак повтарям, ние сме в кризисна ситуация в момента с опасност от военни конфликти в региона ни. Трябва да бъдем изключително отговорни, изключително балансирани в поведението си и аз мисля, че националистите, патриотите, точно това ще покажем. Затова знам част от въпросите, които ще последват. Не очаквате от нас някакви екстремни действия, фойерверки или нещо, което да работи само по себе си за блясък и така ефектен резултат. Не, ще бъдем както до сега последователни, разумни и точни в действията си, защото няма как да допуснем стъпки, които да е така да работят просто за политическа интрига. От тук нататък патриотизма и в Европа има подем. Знаете, че има такава вълна. Това ще продължи, защото това е реакция на лошата политика в света през последните 2-3 десетилетия. Ние сме политическото лице на тази реакция. Ще продължим да следваме това, което хората искат. Благодаря ви. Няма да говоря повече. Ако има въпроси, ще отговоря. Благодаря. Благодаря, господин Сидеров. Сега, ако позволите, в качеството си на председател на Националния фронт за спасение на България, аз да кажа няколко думи. На първо място също искам да благодаря на тези, не е ясно още колко, но между 500 и 600 хиляди българи, които ни подкрепиха. За нас голямата победа, че механичното обединение на нашите гласове, които са ни подкрепили на предните и по-предните избори, са с около 100 хиляди по-малко. Така че това обединение явно разширява влиянието на патриотизма в България, така че благодаря на всички тези хора. Благодаря също и на безимените труженици на телевизия СКАТ, телевизия Алфа и България 24, които направиха възможна нашата победа и популяризирането на нашите идеи. Искам да обърна внимание на анализаторите, че може би Обединени патриоти е единствената коалиция, която предложи, представи истинска програма и истински патриотични идеи. С други думи, като цяло, една идейна платформа пред своите избиратели, пред целия български народ. Защото на мен специално не ми стана ясно каква е идейната платформа на двойките на водещите две партии и каква е разликата между тях. Така че хората, които са ни подкрепили, претендирам, че го подкрепиха по идейни, че ни подкрепиха по изключително идейни съображения. И в основата на тези идейни съображения лежи и причината за нашето обединение. Зная, че ще има всякакви неудобни, да не кажа нелепи и глупави въпроси, кое ви обединява, затова бързам да ви кажа кое ни обединява. За 2 години Патриотичния фронт в състав НФСБ и ВМРО доказа, че изпълнява своята програма. Естествено, в рамките на възможностите, които имахме в 43-то Народно събрание. По същата праволинейна линия
се движеше и партия Атака. Защо? Защото партия Атака, ВМРО и НФСБ имат програми, които изпълняват, и тези програми са идентични. Ето това стои в основата на нашето обединение. Искам също така да обърна внимание на всички вас на един факт, на една мащабна манипулация, която за пореден път се извършва. Сега се извършваше през целия период на предизборна кампания, буквално до преди няколко часа до края на изборите. Манипулация, която се извършваше от по-голямата част от социологическите агенции, така наречените български социологически агенции. Днес можем да отбележим един своеобразен рекорд. Агенция Галъп удари дъното. Тя предвиждаше за нашата коалиция 8,5 в изследването преди 2-3 дена. Днеска ни разхвалваха каква изненада сме били. А сутринта един техен представител говореше за внушението задължително гласуване. Не е внушение, уважаеми представители на средства за масова информация. Не е внушение, уважаеми български граждани. Ние сме горди, че трите партии подкрепихме и успяхме да прокараме в изборния кодекс задължителното гласуване, и то днес даде резултат. Ние се гордеем, че успяхме да намалим броя на секциите в Турция близо 4 пъти, и то вече даде резултат. Ние се гордеем, че успяхме да прокараме, естествено със съдействието на останалите патриотично ориентирани, поне в тази посока, партии от парламента, изграждането на защитно съоръжение по границата на Турция, което до нова година трябва да бъде завършено и ще бъде завършено. Ние се гордеем също така и с нещата, които сподели моя колега Красимир Каракачанов и които подчерта, че ще продължаваме да изпълняваме. Това ни обединява. Може би, ако позволите, ще добавя също така и нашата борба за оздравяването на българската енергетика, прекратяването на договорите с американските централи ТЕЦ Марица Изток 1 и 3, които консумират около 40% от сметките на българския потребител, но също така ще поставим много сериозно въпроса и за възраждането на българската икономика, по който въпрос, за съжаление, за изминалите 2 години почти нищо не е направено, и също ние го отчитаме, че и ние не успяхме кой знае какво да постигнем. Ние трябва да освободим дребния и средния бизнес от затягащите административни примки, които го душат и унищожават в полза на големите монополи. Това е само, което мога да добавя. Надявам се вече да е ясно кое ни обединява. А сега позволете да дам думата на господин Румен Йончев. Той е лидер на Народен съюз от парламента, групата, която ни подкрепя безрезервно от самото начало на кампанията. Благодаря ви. Уважаеми зрители, уважаеми журналисти, колеги, аз искам да се присъединя към благодарностите към всички онези стотици хиляди избиратели, които избраха в днешния ден да гласуват за Обединени патриоти. Искам да благодаря и специално на членовете и симпатизантите на Народен съюз, които хвърлиха всички сили в тази кампания. Факт е, че тази кампания, тези избори родиха един нов, незаобиколим фактор в българската политика и стабилизиращ фактор в българската политика, смея да кажете. Това ще стане ясно още в следващите дни. Още веднъж благодаря на всички и мисля, че ние гледаме на този формат далеч в бъдещето. Благодаря. Надявам се, че достатъчно ви така отекчихме и поизнервихме. Заповядайте, имате думата за въпроси. Добър вечер, Радио К2 Деница Гацинска. Господин Каракачанов, господин Симеонов, господин Сидоров, поздравление, че патриотичните партии успяхте да загърбите егото си и да се обедините в името на България. И директно към въпросите. Премиерът Борисов заяви, че ако ГЕРБ не са победители на първи тур, ще подаде оставка на правителството. Ако се случи такава оставка, как ще гласувате в Народното събрание? Ще я подкрепите ли или ще я отхвърлите? И втори въпрос, който има отношение към първия, ще призовете ли избирателите си да подкрепят някой от двамата кандидати, които отиват на балотаж, генерал Румен Радев или Цецка Цачева? Благодаря. Може. Лично на мен господин Борисов не ми е заявявал нищо, така че не мога да говоря от негово име. Питайте го него, като дойде на пресконференция. По втория въпрос.
Аз съм го казал още в хода на кампанията. За нас гласуваха хора по съвест. Между другото, днеска един анализатор каза нещо вярно. За пръв път в политиката се върна идеологията. Гласовете на Патриотичния фронт са гласове на хора, които изповядват патриотичната или националистическата идеология. Вие как си представяте ние да се видиме тук в ролята на чубани и да призовеме хора, които са гласували от сърце и душа с нас, да им кажеме Гошо или Пешо е по-добър? Ние сме спечелили сърцата, умовете на тези хора с много идеи. Идеята, че България над всичко. Че България не трябва да се прекланя пред бюрокрацията от Брюксел, Вашингтон и че не трябва да кляка пред унизителните политики на Турция да ни третира като второразрядна държава. Ние сме спечелили тези хора с това, че сме казали не на нелегалната емиграция. Ние сме спечелили тези хора, защото сме казали, че искаме увеличение на минималната пенсия с 300, до 300 лева. Ние сме против членство на Турция в Европейския съюз. Ние сме против разселването на нелегална имиграция в България. Ние сме за нова европейска политика за отблъскване на нелегалната имиграция, а не това, което направиха депутатите от БСП и ДПС в Европарламента, предавайки европейските и българските интереси. Ако, ето има втори тур, ако тези двамата са кандидатите, ето това са темите, които вълнуват нашите избиратели. Искаме да ги чуеме. Какво мислят? След като ГЕРБ управлява втори мандат, БСП са управлявали България 5 пъти от 90-та година насам, 5 пъти. Какво мислят по темата за минималната пенсия? Смятат ли, че е правилно българския народ, българските учители, които са работили по 40 години, да вземат 157 лева пенсия? Смятат ли, че може да се живее с 157 лева пенсия? Смятат ли, че след като прага на бедността е 300 лева, българина може да живее с 150, 160, 170 лева пенсия. Ама не да ми изразяват съчувствие, а да кажат как ще го направят. Ето ние им подсказваме как ще го направят. Първо, като сегашния бюджет се премахне тази далавера с двата кораба патрулни, които ще строят. Второ, когато се удари контрабандата по горивата. Ето тук Емил Димитров, ревизора, преди няколко дена обясни как става това. Когато цялата търговия с горива мине през акцизните и данъчните складове. И тогава 1,2 милиарда ще влязат в бюджета. Питаме двамата, които се говори, че ще отидат на балотаж. Какво ще кажат по темата за трайното заселване на нелегални имигранти в България? Не общи приказки за евроинтеграцията и евроатлантическите ценности. Конкретни неща. Който от тях бъде конкретен, нашите избиратели, които са гласували за нас, заради нашите конкретни отговори на тези въпроси, може би ще ги припознае. Имат възможност да се представят. Ако продължават да се крият като в миша дупка, както до сега, не знам как ще го направят. Ще направят само избора нелегитимен. Това е тяхно право. Така че нямаме намерение да призоваваме никого. Имаме намерение да задаваме въпроси обаче през тези 5-6 дни до петък и според отговорите, които могат да бъдат публични и през патриотичните телевизии в България, и през другите обществени медии, хората ще разберат кой какво мисли. Така биха могли да спечелят подкрепа. А не с партиен или с началнически призив или нещо друго. Няма как. Пазарлъци не правиме в тази тема. К2, както винаги сте първи, сега дадем втори микрофон. Някой от втори микрофон. Алена Соколчева, телевизия Алфа. Въз основа на този подем, както всички видяха, на българския национализъм и патриотизъм, искам да попитам според вас, какви биха били резултатите на едни предсрочни парламентарни избори или нормални? Господин Сидоров, заповядайте. Може и господин Каракачанов, може и господин Сидоров, който иска. Дали предсрочни или нормални избори за парламент, ние имаме вече една добра база, от която ще търсим, ще преследваме по-добър резултат от досегашните, както по-отделно сме били в досега като по-отделно като три партии или
различно сме се явявали на избори. Така че в едни следващи парламентарни избори ние ще търсим, както казах преди малко, да продължаваме нашата политика неотклонно, стъпка по стъпка, така както трябва да бъде в полза на националния ни интерес. Това може да звучи сега като, нали, клишета, които аз чувам сега, че много политически лидери говорят за национален интерес, за патриотизъм, включително такива, които са го предавали през годините, виновни са за определени неща, даже трябва да отговарят и съдебно. Но какво да правиш? Заразително е, може би. Те повтарят нашите думи, само че мелодията е фалшива. Текстът е същия, мелодията е фалшива. А ние ще продължаваме по този начин, по който и сега. Заедно като по-силни ще търсим по-добро присъствие, а по-доброто ни присъствие в следващ парламент ще гарантира повече постижения. Ако сега изискват толкова много усилия, постижения като ограда на границата или признаване на арменския геноцид, за което 11 години се борихме, ето, 15-та година успяхме. И подобни неща, то те ще стават по-лесно в следващото ни присъствие, когато ще бъдем повече от сега взети по-отделно, ще бъдем заедно много повече, защото вота, убеден съм за нас, ще бъде кумулиран, ще бъде увеличен с идеята, че наистина единството ни е пример за това как трябва да се действа в българската политика. Благодаря. Господин Данов от 24 часа. Заповядайте, господин Данов. Само да довърша, ако разрешите. Само да довърша. Ако погледнем формално, Обединените патриоти имат интерес от изварени избори. Ние сега сме в кондиция, вървим напред. И ние имаме чисто егоистичен интерес да има едни предсрочни избори, в които ние ще вкараме 45 депутати в българския парламент. Сега Обединените патриоти са 33-ма. Не ФСБ, Атака, ВМРО, Народен съюз. 33-ма. Само че ние си задам един въпрос, тъй като не сме слепи партийни егоисти, каквито бяха всички управлявали България до момента, всички, повтарям, които и сега ги слушам тази вечер, си правят сметката как да докопат властта, от която власт отново да доят благата. Ние разсъждаваме така, не е ли нормално българските партии, без турските етнически партии в България, българските партии да седнат на една маса и да поразсъждават по темите на българския народ за енергетиката, която е най-голямата мафия в България, за ниските доходи на гражданите, пенсии и заплати, за здравеопазването, за образованието. 26 бизнеса, който се мачка от администрацията. Средният и дребният бизнес в България е унищожен. Не е ли нормално партии като ГЕРБ и БСП, които уж са, как да кажа, които уж са български партии, ГЕРБ са десни, ама в тях една част, немалка част са бивши партийни членове, пък БСП са леви, пък там има най-много милионери. Да ги оставим лявото и дясното, да седнат на една маса и да помислят малко за българския народ, а не за собственото си его и болни амбиции за власт. От тази гледна точка ние разсъждаваме. Да, предсрочните избори, повярвайте ми, ще направим още по-добър резултат. Но питам, това добро ли е за България? Добре ли е за България да през 6 месеца да влизаме в избори и когато някой си сметне, че е дигнал чаршафа от нощни полюции, да отиваме пак на избори? Айде да вървим към диалог и да вървим към нещо, което е полезно за българския народ. Не ни плашат предсрочните избори, готови сме за тях. Любомир Денов, 24 часа. Господин Каракачанов, да смятаме ли, че призовавате премиера Борисов да не подава оставка? Това е един въпрос. И втория, бихте ли обявили вече, чувам го отляво, отдясно на масата, трите партии, коалицията ще се яви заедно и на предсрочни евентуални избори през пролета. Така ли? Ми това господин Симеонов и господин Сидоров го казаха още в началото. Няма нужда да ви го казвам аз в изборната нощ. Така е. Плюс Народен съюз, плюс защита, плюс за честта на пагона, средна европейска класа, БГ Патриот и всички други патриотични партии в България, които желаят да се присъединят. По отношение на господин Борисов, той направи достатъчно, за да предизвика един негативен вот срещу себе си, обяснявайки, че ако
не спечели от първия тур, ще подаде оставка. Може би не е чел разказа на Андрешко и не познава психологията на част от хората в България, които винаги са готови да остават бирника в блатото, като имат възможност. Но грешката не е моя. Аз съм го чел този разказ. Така че не мога да го посъветвам нищо. Ако може да кажа две думи, господин Данов, не се тръгвайте. Специално за вас вземам думата. Мога да споделя нещо, като на така близък човек, нещо, което го знаеше само Красимир Каракачанов. Аз го бях предупредил, че ако резултата на тези избори е по-малък отколкото сбора от трите партии на парламентарните избори, аз много сериозно ще се замисля дали да продължим. Прагматично мислене на бизнесмен. Тази вечер, към този момент, информацията, която е предварителна и не много точна, е, че нас са ни подкрепили около 100-120 хиляди човека повече. Така че нашето решение е, че ще продължим да работим заедно. Благодаря ви. Яна Ладжова, БТА. Искам да попитам каква е оценката на патриотите за резултатите от референдума и ако отиде за разглеждане в Народното събрание, каква ще бъде вашата позиция? За нас референдума, да не кажа, че е една голяма глупост, обаче крие страхотно много рискове. Рискове от пренареждане в Народното събрание в полза на големите партии, най-вече на управляващите от ГЕРБ. Ако, съответно, мине този закон за мажоритарния вот. Смятаме, че в този закон за допитването до народа трябва да се направят много сериозни промени, тъй като се вижда, че той е изключително нископосан. Всяка група с някакво предаване или лидер на предаване телевизионно може да предизвика опасни и несъстоятелни такива референдуми. Така, такова е моето мнение. Господин Каракачанов, господин Сидоров. Ние не сме агитирали за този референдум, нито за, нито против. Макар, че лично аз не гласувах за този референдум. По принцип, ние сме първите, които сме събирали подписи за референдум с господин Симеонов в 2010 година, всъщност още 2001 година референдума за Козлодуй. Тогава народните събрания по времето на Сакско-Бургоцки и по времето на първото правителство на ГЕРБ скриха подписите и не проведоха референдуми. Но референдум, който задава въпроса какво предпочиташ, да си богат, здрав и красив или беден, болен и грозен, то просто е смешно. Защо е смешно? Първо, защото задължителното гласуване е факт в закона, който именно Патриотичния фронт предложи, сега се гласува по закон, с който задължителното гласуване е факт. В този референдум нямаше предложение дали да има бонуси или наказания за хората, които не гласуват. Популизъм. Нещо, което е гласувано, ти го подлагаш на референдум. Второ. Мога да те моля, Валина? Второ. Да намалиме субсидиите на 1 лев. Ние два пъти сме предлагали субсидиите да бъдат 4 лева, нали? Така беше. Да намалим субсидиите. Дори аз съм вносител на предложението депутатските и министерските заплати да се забързат миналия бюджет. Аз съм вносител от името на Патриотичния фронт. Аз излизах на трибуната да говоря. И третия въпрос, извинявайте, но третия въпрос е директно в услуга на олигархията и купуването на гласове. Представете си България, разделена на 240 малки избирателни района. Искате ли да почнем от Видин до Кърджали да ви каже кой ще купи изборите? Мислите, че хората, които организираха този референдум, не са ясно с това ли? Може би правиха услуга на ГЕРБ в момента. И ще ви кажа, ГЕРБ умишлено и съзнателно по време на днескашния ден провокираха да се гласува за този референдум, правейки си тънката сметка, че ако загубят президентските избори и предизвикайки предсрочни такива с мажоритарната система, владейки 200 общини в държавата и контролирайки бизнеса в България, ще могат да си спечелят мажоритарните избори. Извинявайте, но точно такива тънки сметки са вредни за така наречената българска демокрация. Партии, които вземат по 20-30%, няма да бъдат представени в парламента. В парламента ще бъдат представени две партии, една управляваща, без значение дали е която и да е,
и турската партия ДПС, които ще имат едни 10 мандата. Това ще бъде положението. И аз не мога да разбера защо е този общи възторг в много коментатори, журналисти. За съжаление, журналисти имат доста неща, които трябва да прочитат и да осъзнаят. Но извинявайте, мога да ви кажа поименно от Видин до Кърджали, кой ще купи изборите. 240 малки многомандатни избирателни района означава, че един депутат се избира с 8-9 хиляди гласа. И когато ти имаш една фирма, с която ти осигурява корпоративен вот от 1000 гласа, и като купиш 3-4 хиляди цигански гласа, и мачът е приключил, ти си спечелил изборите. Следващия български парламент ще бъде пълен с лъскави костюми, скъпи коли и хора, които незаконно са забогатели и които са си купили изборите, а не такива, които представляват някакви политически идеи. Ето затова аз лично гласувах, т.е. не гласувах на този референдум, без да правим пропаганда. Против или за? Благодаря ви на всички, обаче времето, звездното ни време изтече, така че трябва да освободим трибуната за следващите, съжалявам много. А за изборите в Турция може ли да дадете някаква информация, господин Симеонов? Ами няма време сега. Дай информация. Само един последен въпрос. Ще пластаме повече. Господин Симеонов, за изборите в Турция. За изборите в Турция. За изборите в Турция ще дам думата на нашия млад, енергичен саратник Ангел Джамбаски. Благодаря ви, господин Симеонов. За изборите в Турция бях организирани наблюдатели, застъпници, представители, членове на секционни избирателни комисии. В европейската част на Турция имахме много сигнали за злоупотреби. 4 секции в Текирдаг, 2 секции в Чорлу, една в Люлебургас, една в Одрин. Наши представители не бяха допускани там. Отделно имахме информация от Бурса 2 секции, 2 секции в Цариград, Истанбул, както го казват тази държава сега, 6 секции, да. За това, че турската държава организира паралелни секционни избирателни комисии пред законните наши секционни избирателни комисии. Там хора попълват декларациите на гласоподавателите, което за нас беше и ясно доказателство за тежки нарушения на избирателния кодекс, поне в две посоки. На първо място това означава, че тези избиратели не знаят български език и са неграмотни и не отговарят на изискванията на кодекса. И на второ място това е контролиран вот. Това означава, че някакви хора са доведени и техните феодални собственици ги наблюдават кой идва за да гласува. Затова сигнализирахме Централната избирателна комисия и Външно министерство и настояхме това ново турско нашествие, този нов опит на турската държава да се намеси недопустимо вътрешни работи на една суверенна държава, член на Европейския съюз и на НАТО. Нашето желание беше изборният ден да бъде прекратен, изборният процес да бъде прекратен. Централната избирателна комисия, между другото, разпрати уведомление, писмо до нашите дипломатически представителства, заедно с Външно министерство, в което още веднъж им напомни законовите положения, където се казва ясно, че в избирателните секции трябва да се говори само на български език и всички декларации трябва да бъдат попълнени собственоръчно в секционната избирателна комисия, не извън нея. Но това още веднъж ни доказва следното нещо. Усилията на Патриотичния фронт и на Атака, на Обединени патриоти, за това да няма секции в Турция, където гласува Ердоган, не гласуват никакви български граждани, защото тези хора не знаят български език, не плащат една стотинка данъци или каквото и било в България. Нашите усилия са били полезни и това да намалим секциите от 137 до сегашния брой всъщност е добър резултат. Оттам се очакват около 40 000 гласа, които ще бъдат контролирани, зависими. Те са гласовете на Ердоган в българската политика. Това е недопустимо вмешателство, още веднъж казваме, в нашият вътрешен политически живот. И ние ще продължим тази битка по тази тема, напомняйки останалите политически сили, които подпомагаха отварянето на нови секции там, разчитайки на гласовете от Турция. Там гласува Ердоган, не гласува български избирател. Така че да, там вотът беше провален, той е нечестен, той е нереден, той е противозаконен, той е противоречи на нашите правила. Направихме всички усилия да установим тези нередности. До някъде успяхме, но ще продължим натам. Наше лично задължение ще бъде на следващия на тази маса да обжаваме резултатите от Турция, разбира се, по съответния съдебен ред. А мое лично задължение ще бъде да уведомя всички леко лигави и доста лицемерни мои колеги в Европейския парламент,
които угодничат и правят сделки с Ердоган, как той се намесва в вътрешните работи на държавата на Европейския съюз. Това е по тази тема. Благодаря. Променяме изборния кодекс пак, може да бъдете сигурни, за да не се мотаете с краката. Обединените патриоти, видяхме, чухме техните послания.